Ето ни отново на Белмекен. В продължение четвърти или пети ден вече, аз не знам. Проправяме път. Общо около 25-30 човека се сменяме. Не е страшно, не е бедствие. Хубаво време, мъглата е много нагоре, имаме видимост. Няма проблеми, но работата, както виждате, върви бавно. Не е от най-бързите, но, както се казва, сговорна дружина, сняг премества. Новия лав. Иначе сме около 100-150 човека, които се намираме горе в базата на Националната спортна академия. Половината са момчета от борбата, другата половина са от Българската федерация по автомобилен спорт. Имаме ядене, имаме ток, имаме топло, имаме всичко. Персоналът е много учтив. Гледаме да се съдействаме. Голями благодарности на всички, които са от базата на биатлона. Страшни момчета и те 4 дена не спират да помагат на ротора. Както виждате в следващите кадри, ситуацията не е толкова страшна, освен ако не падне гъста мъгла. Георги Янакиев за сега.